Здравейте хора, сега ще отговарям на въпроси, които другите влогъри, другите геймъри отговарят. Коя е най-любимата ви Legendary карта? Всъщност Спарки, защото когато вие мислите, че тя е тъпа, обаче когато няма който да би по много демейдж, тя засилва удра и го убива на револвер. Кулата би по 1300 демейдж на 5 секунди зарежда. Рейджа е 4,5. И да. Най-любимата ми епик карта е между тези двете Goblin Barrel и Mirror. А ако може да се каже две най-любими карти са ми тези двете. Защото когато сложиш Goblin Barrel и Mirror, даже без рейдж, Goblin Barrel и Mirror, ако няма Wizard да пусне, няма с какво да го защити или Skeleton Army. Кулата умира. Той е като би едното нищо не убили кулата. Така. Най-хубавата Rare Card всъщност е мини пеката. Защото мини пеката може да има много кънтъри, обаче ако стигне до кулата и е на 7 левел, бива 500 демейдж наведнъж. И така хора, съжалявам, че беше кратко клипчето, но следващия епизод, ако имам 20 абоната на канала, следващия епизод ще бъде Chest Opening, 6 левел Clan Chest, Silver Chest, отворен, още един Silver и Golden Chest. Може би 2 Free Chest и Crown Chest. И може да събера 10 джема да направим един турнир за последващия епизод. Така имам 5000 монети. Мисля да се взема в другия епизод. Ми кажете кое е трябвало да съм взел от тези трите. И добре хора, аз съм Monster AGT. Чао от мен.